Темата за туризма продължаваме, но добавяме и темата екология. Заедно сега с Борислав Сандов, съпредседател на Зелено движение, част от Демократична България. Добро утро, казваме. Добро утро. Преди малко попитахме госпожа Емилова, сега и вас да попитаме как оценявате преговорите. Положително. Оценявам ги положително. Мисля, че зададеният тон на публичност, на откритост, на диалогичност сработи. Нямаше нито един скандал, нямаше някакви остри нападки. Така, моментите, в които имахме все пак някакви различия, се оставяха на страна. Сега в тази седмица те ще бъдат изчиствани. Но мисля, че това беше нещо положително и то смени много огледално начина, по който се прави политика в България. От онези задкулисни срещи по кюшета и джипки и така нататък към един публичен процес. Няма да е лесно на това да имаме коалиция от този тип и то с четири формации. Това е труден процес и мисля, че това беше добро начало. Вече стана ясно, че в края на седмицата ще бъде първото заседание на Народното събрание, кога ще имаме подписано коалиционно споразумение. Надявам се до тогава. До петък. Надявам се до петък да го имаме, защото започването на работа на Народното събрание също е част от вече някакво оформено мнозинство. На първото заседание колегите трябва да изберат председател на Народното събрание. Това е възможно да бъде част от общата коалиционна сглобка, да го кажем по този начин. Но предстоят интензивни разговори през тази седмица, изчистване на всички онези спорни моменти. И след като започне работа на Народното събрание, предстои пък в следващата седмица, предполагам, да финализираме въпроса и за състава на това правителство. То трябва да стъпва, разбира се, на коалиционното споразумение. Сиреч не може да се обсъждат имена преди да сме завършили самото коалиционно споразумение. И така би било редно да бъде. Защото никой уважаващ себе си експерт и политик не би следвало да поема ангажимент преди да е видял какъв е този ангажимент, какви са политиките, зад които има формирано парламентарно мнозинство. Споменахте спорни моменти. Къде виждате такива? Останаха ли всъщност? И в някои сектори са малко повече, в други по-малко. При нас в сектор екология и в сектор туризъм мога да кажа, че бяха по-малко, тъй като аз участвах пряко в тези разговори, но виждам, че в някои други теми има малко повече. Като малко и повече, тук говорим от 1 до 15%. Горе-долу такова е съотношението. В този смисъл, вярно е, че много мерки бяха предложени и това не са просто 1-2 въпроса, нищо, че процента им е малък. Но в един конструктивен дух се надявам да могат да се решат, а онова, което пък не може да се реши, да се остави за следващ етап. В смисъл да не се налага всичко да пък задължително да го изчистваме в това коалиционно споразумение. Ако е въпрос, който е задължителен за нашето общество, разбира се, ние трябва. Но ако са мерки, които са дългосрочни и нямаме съгласие по тях, те могат да останат за един следващ етап. Господин Сандов, както казахте, участвали сте активно в групата по екологията. Какви конкретни мерки трябва да се вземат там? За съжаление, това е едно от министерствата, което мерките, които са първи и непосредствени, и в същия момент това чертаят работата на това министерство, може би в рамките на следващите 1-2 години, са преодоляване на всички наказателни процедури от Европейската комисия, свързани с липса на... България не покрива критериите на европейското законодателство. И те са през всички сектори на екологията на това министерство. 16 на брой наказателни процедури, 4 от които са в фаза наказателни дела в Европейския съд в Люксембург. Това са единствените 4 дела, които се водят от Европейската комисия срещу България. Сами може да си представите колко е забатачена историята там. Но това касае здравето ни, касае развитието на различни сектори, като туризма включително, защото ние имаме огромни перспективи в областта на сектор зелена трансформация, то не е сектор, въобще на принципа зелена трансформация, защото имаме много добра основа, природните ни богатства са огромни,
И в същия момент ние не успяваме да управляваме добре компонентите на околната среда, заради което дишаме мръсен въздух, заради което понякога нямаме вода в чешмите си или нямаме канализация, където каквото да се случи с тази вода. И минавайки през всички едни теми, действително с отпадъците, с морските екосистеми, с какво ли не, 16 наказателни процедури, това трябва да ни е фокуса и преодолявайки ги, ние ще подобрим и състоянието на околната среда, и ще надявам се да успеем и да се измъкнем от момента, в който на България се спират европейски средства. Застрашени са между 2 и 4 милиарда заради това, че България, например, не е приела целите за Натура 2000 зоните, което е задължително условие за част от проекти, които в момента се реализират и за новите оперативни програми. И това може да се окаже изключително сериозен проблем. Бихте ли приел номинация за екоминистър? Отново казвам, че е важно да видим ние до какво окончателно споразумение ще стигнем. Чак тогава мога да почна да мисля за това дали съм готов да управлявам този процес и разбира се да го консултирам това и да получа подкрепа от нашите коалиционни партньори в рамките на Демократична България, както и от потенциалните коалиционни партньори на това правителство. Като имена разбираме, че не сте обсъждали подобни. Не, и не бива. Аз пак казвам, трябва първо да минем през политиките и след това да говорим за имената. Първо, че когато се сложат в началото имената... Сега обаче ще дойде този момент. Да, той ще дойде, но ще дойде след като вече сме минали през политиките. Когато се сложат първо имената, това рискува едни междуособици. Започва един личен лобинг, нали, да се пробута някой. Отделно, пускаш едни хора и според тях почваш да намесваш политиките, защото те били силни в еди какво си. Не, и трябва да е обратния подход. Първо да видим какви са политиките, после да видим кой най-добре може да ги реализира в рамките на определения ресор. Трябва ли да има такова министерство на климата, каквото беше предложението на БСП? Отделно министерство на климата, според мен, няма смисъл да има. Практиката е, че този въпрос с климатичните промени и зелената трансформация е хоризонтален. И обикновено в рамките на Европейската комисия, например, имаме вице-президент. В рамките на различни правителства имаме вице-премиер, който отговаря и за тези въпроси. Но те са хоризонтални, тъй като те са в 7-8 министерства. Ако отделите просто едно министерство на климата, то или трябва да измуча огромни части от другите министерства и да стане свръхгига министерство, или да не успее да свърши работата си, защото в транспорта не са успели да направят нищо, в енергетиката не са успели и така нататък. Нали? Околна среда, земеделие и храни, благоустройство и регионално развитие. Въобще, това е крос-секторен въпрос и за него трябва действия, които са на високо политическо и в същия момент хоризонтално ниво. Идея за Министерство на иновациите. Поне като архитектура ще остане ли това, което познаваме, или можем да имаме нови министерства? Възможно е да има едно такова министерство, свързано с дигиталната трансформация, с електронизацията, електронно правителство. Необходимо е това. Изхарчиха се много пари, но видно, че когато е разпределено когато е подсекторно в дадено министерство или е разпределено в различни такива ведомства, не успяваме да случим тази промяна. Тя е важна в много направления. Ще подобри икономическото ни състояние, ще ефективността, ще облегчи гражданите и ще даде възможност включително за зелената трансформация, тъй като това е част от общия подход. Така че върви се, може би, към създаване на такова допълнително ведомство. Дали ще е за сметка на друго, е също удачен въпрос. Тази седмица, която започва от днес, ще бъде ключова за определение на тези неща. Други нови министерства ще имаме ли? Не би трябвало да имаме много повече. Тези за еврофондовете, Това също е хоризонтален въпрос, тъй като еврофондовете са насочени в различни сектори. И няма смисъл да има министерство на подобно нещо. Ние трябва да опитаме да свием малко тази раздута администрация. Начинът, по който трябва да се случи това, не е през директно сваляне на шалтера на цели ведомства, а по-скоро през преглед на ефективността на съществуващите. Знаем, че има отделни... Сега няма да казвам кой точно, но един министър от служебното правителство каза, аз за този няколко месеца така и не разбрах какво работят хората на еди кой си етаж. Сиреч, трябва един преглед от нулата, а не просто за пореден път идва един министр и казва, нашето министерство миналата година имаше толкова пари, тази година искаме малко повече. Това е стандартният начин за бюджетиране. На нас не трябва друг начин за бюджетиране. Ще бъде ли закрито това министерство на еврофондовете? То в момента няма такова министерство. Да, то е без портфел. Без портфел като... Без портфел. То може да бъде поето и от евентуално втори вице-премиер.
който е ресорен, отново без портфел, какъвто беше Томислав Дончев, а може да бъде и по някакъв друг начин водена тази комуникация. Може министъра на финансите да има ролята и на вицепремиер, така или иначе ще бъде, който отговаря и за тези въпроси, отделно от финансовото министерство, което е в неговите юрисдикция. Ако не говорим за нови имена, ако не говорим за нови лица, и това предстои да разберем, какво обаче за старите? Бихте ли запазили някои от министрите, които виждаме сега в служебния кабинет? Има ли такива споменати имена? Как резонира? Чувам от колегите, че има такава идея. Ако не може да се намери подходящ експерт, да се говорим, така да се разберем за запазване. Но това, вероятно, ще трябва да бъде все пак квота или номинация на една от политическите партии. Защото служебното правителство се назначава от президента. Но само като служебно той може да го назначава. Сиреч, президента няма как да има собствена квота в едно редовно правителство. И ако някой от партиите припознае министър, който е в момента, то може да остане. Да. По този начин ние предложихме за предишното народно събрание, предложихме трима от тези министри, които сега са ни колеги, нали? Кирил Петков, Асен Василев и Николай Денков, ги предложихме да запазят поста си, но го предложихме като наша квота това да се случи. Вашето лично мнение за академик Денков? По-скоро положително. Мисля, че се случват добри неща в ресора, но в тази ситуация на корона криза той много трудно може да има само положителна така осанка. Не заради друго, а заради това остро противопоставяне в обществото и заради независими външни фактори. Всеки иска децата да са на училище, но знаем какви рискове крие това. Всички искаме да има в момента навсякъде тестове, но ясно е, че професор Денков не може да ги вади от чекмеджето тези тестове и да ги дава на училищата. Сложни са процесите, но по-скоро виждаме, така аз лично имам положително отношение към неговата дейност. Благодарим ви за този разговор. Желаем успех на преговорите, края на преговорите съответно, и да видим най-накрая коалиционно споразумение. Подписано преди трети. В студиото на България сутрин Борислав Сандов от Демократична България.